така, обувките на вайшнавите. Добре дошли в Тирупати. Сега отиваме в Искон храма, нашия храм. Иначе е много красиво в Тирупати. Тършиваме по-сериозни разходки. Тук хълмовете се виждат. Може би се виждат, може би не се виждат. И това е Гопура. Тук Искон храма е в типично южноиндийски стил. С тази Гопура. Чандрика е изкъпана и гладна. Не мислях или отива да ядеме? Влизаме Искон Тирупати. След 6 часа път с автобусче от Ахобилам. Да, яко. Нищо си ги измислят твоите. Джай. Супер красиво. Син цвят, златно, кафяво. Това е Гаруда Стамба има. Това е гестхауза. Сега ние отиваме в Говиндас ресторанта. По-късно ще влеземе в... Ами то сега е... Не, това не е Мурто. Мурто се влезе по... Би трябвало 4 часа да отворят. По-късно ще влеземе. Иначе храмчето е супер красиво. Горе имаме Нарсимха Дев. И Гопура. Гопурам. Тук в Южна Индия почти всичко завършва на Ам. Гопурам. Сега влизаме в Говиндас. Да приемем прасам след дългото пътуване. Говинда! Това е ресторанта. Отиваме пред нашите хора. Те вече се хапват сериозно. Вкусно ли е, бакти? Кой каквото иска. Но курзове като си няма. Знаете, че тали е сигурно, защото имам много неща. Ама е люто. Люто тали. Инспектира, всяко да е. Джай. Красиво направено. Тия много ми харесва. Добре, аз мисля да ям. Джай присавам. Джай ще опробва. Говиндас, докато поръчаме, ще мине много време. Затова аз реших да дойда. Да е храма. Да ви го покажа. Много красиво. Много ми харесва южно-индийския стил. Джай, бабаш. Баладжи тук долу с Лакшми Деви и Будеви. Това е на първия етаж. Сега си качваме нагоре. Тук ако някой иска да направи оферинг. Вау! Харе Кришна!
Излизам от храма. Това, което стана тук в Искон, изглежда също като в Южна Индия. Не позволяват вътре да се снима. Доста се караха и бяха доста настоятелни. Охраната също така и затова не можах да снимам. Обаче видях един бръмачари, който беше тук и го помолих. Тук ще трябва да мина малко така. И го помолих. Викам, може ли да направя 10 секунди видео? Той вика, по-добре, аз дай си телефона. И той всъщност направи така хубав даршан. Снима за вас. Сега отивам да си видя салата и пържените картофи. Аре Кришна! Добро утро! Добро утро! Аре Кришна! Сутрин. Отиваме към храма. Изтървахме мангаларати. И сега е 5 нещо. 5:30 почти. Ще отиваме да мантруваме. След това да изчакаме Дити Критинг и Гуру Пуджа. И след това към 9 часа тръгваме за Тирупати Баладжи, горе храма. Най-важният храм. И така. Какво ще кажеш? Тук е много различно. На всяко едно място, където отидем е много различно. И тук е много красиво с тези планини. Храма ми направи впечатление, че всъщност е все едно смесица от Искон стайл, обаче и южноиндийски стил. Тоест те са си го присвоили някак си, са го освоили. Да, много интересно. И много красив храм. Заслужава си човек да дойде. А много интересно, тук целият град принадлежи на храма, цялата земя. И всъщност... На Искон? Не на Искон, на този главния храм, Тирупати Баладжи. Венкатешвар, да. Всичко принадлежи тук на храма и тези сгради. И тук всъщност хората не притежават сградите, ами те ги наемат за определен период от време. Като се едно да наемаш за 100 години. За 100 години, да, нещо този сорт. Не само това, ами тъй като принадлежи земята на храма, те решават на кой да я дадат. Това е много яко, ще ги дадеш само на предано отдадени. Да, затова тук имаш толкова много университети. Имаш 3 или 4 университета по санскрит, ведически университет, където се обучават хората, преноданите. Също така, вчера ние, една малка групичка от нас, бяхме поканени в университета по санскрит, където ни показаха ръкописи на санскрит на стотици години стари, даже някои на хиляди. Беше много интересно да видим реално да докоснем до тези ръкописи, които са на палмови листа и те всъщност биват гравирани, текстът бива гравиран върху палмовите листа. Беше много интересно. И какво друго? Сега отиваме Happy Chanting. Happy Chanting in the temple. Да. Джай, Харе Кришна. Пътуваме вече. Ето виждате хълма горе. А това е чекпоинт. И тук сега ще минем и ще влязат в автобусчето. Ние сме в автобусчето тук. Сумати народ. Мъжете, жените са в друго автобусче. И ще ни проверят за алкохол, цигари, наркотици, месо, защото такива неща естествено не се пускат горе. И така че Харе Кришна. Пълно е с поклонници, преданодани, които искат да се качат горе и да видят Баладжи. Минахме ли, Чандрика? Минахме. Добре, че оставих нощчето в автобуса. Чандрика си взела нощи за плодовете. Ето това са. Да, Чандрика и нейната туалетни забавления. А ние, чакайте да ви покажа къде всъщност точно ще се качиме на хълма. Сега ще зумна. Ето горе се вижда огромния храм. Ето там отиваме. Пълно с хора, с коли. Минахме и сега ще чакаме автобусите да дойдат и да ни вземат пак.
Пътуваме вече нагоре по завоите. Малко се едно сме на пътя Варна-Бургас. Се вижда града долу. О, имаме тигри, пантери, елени, маймуни в тия гори, в тия джунгли. Тук около Тиромала, вътре, в тая планина, в тая джунгла има няколко резервата за тигри. И е пълно с маймуни, естествено. Те маймуни са навсякъде. Гледайте как се изпреварва. Няма проблеми, ние сме на завой. Окей, виж, че пристигаме. Ето е портата отново. Красива порта. Тържествено ти се обявява, че пристигаш на свято място. И сме на горе-долу 1500 метра над морска височина. Чуват се ведически химни навсякъде. Отиваме да паркираме, обаче за съжаление тук ще ни казаха, че телефоните трябва да ги оставяме в колата, така че не знам дали ще мога да снимам нещо допълнително. Но, anyway, what to do? Аре Кришна. Big one, някакво голямо езеро има тук. Аха! Найс! Аре Кришна. Amazing. В принцип ние идваме с кола, както виждате, нали? Обаче този холм може да се изкачи и пеша. И отнема, има два пътя, доколкото си спомням. Единият път беше по-кратък, беше 3-4 часа, а другия е по-дълъг и отнема около 6-7 часа, може би нещо този сорт. С колата ни отне 30-40 минути, може би. Така че всеки преценя как иска да дойде до храма. А комплексът е огромен. Аз мислих, че само храма, обаче също са огромно нещо. Имаш различни сгради, където са като... там може да видите преmoданите, които чакат за даршан. Аре Кришна! Намираме се на място, където Капила Дев е пребивал. Известно време е отдал, медитирал е, отдал е служене. И така, тук има храм, там има храм на Нарсимха Дев, а тук има храм на Шива и на Капила Муни. И е много, много красиво.
с този водопад. Водопада от двете му страни има пещери и е много красиво. Какво ще кажеш, Андрика? Много е красиво тук. Ама пак имаш огромна опашка, за да видим капиладе. Да. И видяхме мурти на Кришна, Рукмини и Сатябама. Да, точно така, това забравих да кажа. Там има мурти на Кришна с флейта и от двете му страни Рукмини и Сатябама. Така че, Джая. Това е в Тирупати, този храм. Казва се Капилешвара. Къде беше Чандрика? Бях при Махавишну, който е легнал и така. Брама седи до него, също Лакшми му разкрива крачетата, обаче По-силно викай. всъщност обясниха, че този Махавишну е в настроението на Баларам, на големия брат на Кришна. Защото вчера, където ходихме, е Кришна, а пък тук долу е Баларам. Има някакъв проблем, брат му да е тук, за всеки случай. И също видяхме и това храмче на Алвар, Андал, една от алварите, единственото момиче. И беше много хубаво. И ни валя дъжда. И сега шофьора надул музиката, без да сме го искали, но той не обича просто. Дик обича да е шумно. Днеска яко вали тук в Тирупати. Вали, спира. Вали, спира. Последен ден в Тирупати. Сега отиваме към Говинда за обяд. Качихме се на един от хълмовете и сега сме на място, където Баладжи Вишну се жени за Лакшми Деви. Това е мястото на тяхната сватба. Много стари храмове на няколко века. И горе хълмовете се виждат в мъглата. Не мъглата, какво се вика това? Облаците, дъждовните облаци. Направо като залепено такова. Невероятен Гопурам. Показвам ви вътре в храма, инкогнито. Много красиво мурти на Баладжи, което не се различава от това горе в храма на върха. И се казва, че тук, който дойде, има даршен с Баладжи, неговите проблеми, ако има проблеми в семейния живот, т.е. винаги има проблеми в семейния живот, ще бъдат разрешени. Сега дойдохме в храма на инкарнацията Мама Яшода, която идва в Кали Юга като Вакула Деви. Вакула Деви е майката на Баладжи. И каква е историята? Яшода Деви казва: скъпи Кришна, имам нещо, съм леко недоволна. И това е, че не успях да видя твоята сватба с Рукмини Деви в Дварка. И той казва: не се притеснявай, в Кали Юга аз ще дойда като Баладжи и ще взема Лакшми като Падмавати. И така ще се оженим и ти ще присъстваш на нашата сватба. И сега се качваме да видим Вакула Деви. И се казва, че Вакула Деви, нейното мурти, гледа към Баладжи, за да може всеки ден да вижда своя прекрасен син и неговата съпруга. Невероятно. Много сме на хълм. Красиво. И тичаме, бързаме, защото да не изтървеме даршана. Ето и вам ще снима. Вам ще снимаш ли, бе? కాంతి విద్యుత పాదులు సర్వ ప్రకారక విద్య పాదులు
సకల వేద వేదాంగ తత్వరాశుడు సర్వధర్మాధర్మ మర్మవేది విష్ణు భక్తులలో శ్రేష్ఠుడు ప్రపంచంలో మొట్టమొదటిసారిగా హరికథాగానం చేసినటువంటి దేవంశి నాట్యవంశి హరినామస్మరణ చేస్తూ వస్తున్నారు. Така малко кадро от вечерен Тирупати. Отиваме в храма на Падмавати, където сега ще има сериозна процесия. Нали така, Вамши? Ще видим. И сега ето вижте, на улицата има всичко. Хора, мотори, камиони и кравички. И никой не закача кравичките. Защото те са се... Ето и другия ютубър. Тук сме много ютубъри. Единия вертикален, другия хоризонтален. Единия тиктокър, другия Ютубър! Украсено е като на Нова година. Заради този фестивал. Сега Падмавати ще бъде изкарана, ще има процесия с нея. Добре, сега ще има лудница. Ето хората такси. Слязохме от автобуса. Го, го, го! По-бързичко, че не може. Бързо, спецакция! А това е един от главните входове към храма и в момента е лудница. Сега ще ви покажа. Ние по някакъв начин ще се опитаме да отидем някъде, където поне да видим малко от процесията. Ча, Андрийка! Ама той е жега, ма. На Чандрика все е студено тая. No Russian, Baba. Europe. Europe. No Russian. Там на екрана може да видим престъп. Да, дават го. Това е храм, който е само на Падмавати, на съпругата на Баладжи, Лакшми Деви. Тук тя бива обожавана. И днеска и мисля, че следващите 3-4 дена са много специални дни. Специален празник се нарича Брамотсава. И затова е така лудница, има такива шествия. А тук може да видим и храма отгоре. За съжаление няма може да влеземе, защото е мега голямата лудница. Вътре има 30-40 хиляди човека. Огромно нещо е и видяхме от тук, отвънка, на телевизора и сега се прибираме вкъщи, защото утре, рано сутринта, тръгваме за Шри Рангам. Предстои ни, може би 9 часа път с автобуса. Така че, Харе Кришна. Това беше приключението в Тирупати. Само да ви снимам епичната битка между две бичета, точно на улицата, където колите минават, по светлините на Баладжи и Лакшми Деви. О, стана лошо! Отидоха моторите! Това беше.